Никога не бях. Кой има така? Никой. Нищо затваряй! Ама страх ма да не се заключим. Няма. Аре сега. Да влезем тук. На шофьорското. Ще направим нещо лошо. Няма. Отлахме. Нямаме ключ. Не Бог ми дай. Спокойно. Сенчо. Отлахме. Актине! Ко? Стинка. 50 евро. Вземай си ги. Дай ми ги. Тук има гума. Има са и тел даже. Вау, Благо. Твоята мечта е да караш кола, Ана. Тихо. Ана ли? Не дей! Няма да стои. Не, с клаксона. Не, се щупа. Даже капак. Ей, къде? Аз ще кажа след малко да го отвориш. Страх ма. Сега. Никога Те. Викате ли? Едното ми бе. Ей. Сега, аз искам се един тел. Добре. Може да даже. Сам да отидем на ония свят. Стоя очи. О! Добре. Ние кога ще излезем? Так малко. Виж, има нещо жълто. Има нещо жълто. Ко? Много има нещо жълто. Виж. Отдолу. Букуци. Да. Истински букуци. Няма спирачки. Да. Сега ще дадем на задна. Събъда. Той ще го щупим. Не. Има нещо. Не дай, брат. Добре, тук има гума. Иво. Йо, няма ключ. Иво да... Ето, казахте, че няма. Не, какво правиш, бе? Стойката. На телефони. Даже тук има още една, не знам. На задна. Има ли ръчна изобщо? Тук. Още! Сене ще ти ги подаря. Тези парички. Ето още има. Какви са тези? Парички, бе. Вземай си ги за... Много стари пари. Вземай си ги за здраве. Сега съм богат. Той. Бе. Ауди ти. Кое ти, бе? Я го махай. Оп. Има сентил, бе. Иво. Да. Не искам да седя тук повече. Това място е много тясно. Ако искаш, ела отпред, бе. Не искам. По-добре искам да седя отзад. Иво. Какво правиш? Нищо. Опитва се да го щупиш. Трета, четвърта. Така ще му дадем. Пета. Шеста. Само щупя едно нещо, което... Дай го намерих. Кое ти, бе? За зимата. Ние сме лудите папета. Даже още една. Част. Не си видя. Лудите папета сме. Ти ще го взема. Кое ти, бе? Да зареждаш? Ама не. И да
смисъл трябва да си. Ауди концерт. Ауди концерт. Лато няма даже радио. И ще да даде за... Няма сенца. Няма радио. Или по-скоро дадаха за... Няма сентя. По-скоро да излиза. Иво, помощ. Изли... Да стане. Капака ми. Каква? Капака. Отвори. Дръж. Чакай. Дай, човек. Дръж. Дай. Защо е толкова светло? Всичко здраво, бе. А това ауди гадно ли е? Леко. Той ауди направо е барудник. Знаеш ли, Иво? Той ауди е направо барудник. Дръж пак. Добре. Вау! По-спокойно! По-спокойно! По-спокойно, човек! Чух някой. Да се речем. Добре. Добре, хайде, чао.